И здравейте, приятели, днес ще правя GoPro с моето колело и Марима. И да, ето ги Мони и Ванко. Ванко си спука гумата. И аз в момента ще правя нещо като GoPro, само където няма каска. Но нищо. И... добре. Имаше фен среща, която дойде само един човек. Но... нищо. Ванко си спука просто в една дупка с един остър камък. Ама, какво да го правиш? Той пука гуми всеки ден. Ето ги! Ето ги! GoPro! Не го харесвате вията! Мразете го! Обтегача! Обтегачо! Обтегачо! Ректа ти дисковата спира! Шмирите задника. Аз правя GoPro нещо скоро. GoPro направо! GoPro трябва да кажеш го! Боли ме за шибаната каска. Кроси рол. Джиджи биджи. Гледайте Джиджи биджи. Аз па на таблета, само къде нямам, не му се чува звука. Ето тук ти показва отгоре един, ми показва 1 час 57 секунди. Знам. На мен на таблета ми показва 3 часа. Ама само, че където не му се чува звука. Това е гадно, иначе ще запомня. На телефона ми вече се чува. Ти снимаш ли? Да. Фен срещата и... Що проблем? Да, проблем, трябва да ми платиш 50 000. Аз съм тоя. Аре да си разказваме вицове. Как беше ония от това, бе? Топунай. Не бе. Как се казваше? Бир Крю. Той е гръбна. Бир Крю е много як. Аз се смея като него. Ти снимаш ли, бе? Не, ето вижте. Вижте, не снимам. Майка ти. Искате ли да караме вицове, бе? Вица. Аз ще разказвам един виц. Добре, значи. Чакай. Аз ни фотосесия. Чакай, бе. Има едно време едно момче и една майка. Те са разхождали. Момчето видял, какво беше, бе? Една къща и отвънка пишел стриптиз. И момчето пита: мамо, може ли да влеза? Там не го забравя го кълъж. И момчето пита: мамо, може ли да влеза? И майка му казва: не може. После момчето пак пита: Крадец на вицове! Крадец на вицове! Той от тихо научи! И майката разрешила на момчето да влезе. Момчето влязало. И чудили се какво да го правят. И накрая му намазали 2 филии с шоколад. Не са 2, 5. И не с шоколада с карамел. Боли ме! И